Здравейте, аз съм Габи и днес ще ви представя една изключително лесна за приготвяне и същевременно много витаминозна разядка, която също така може да се използва и като дресинг към салати. Необходимите ни продукти са магданоз, един цял лимон, пресован зехтин, чесън, сол и в случая съм подготвила микс от различни семена, които не са задължителни да ги добавяте. Аз съм подготвила следния микс от слънчоглед, сусамово семе и лен. Така, първото нещо, което правиме е да изчистим магданоза от стъбълцата му. Също така исках да ви кажа, в случая ще използвам робот, но ако нямате робот, естествено, може да използвате ето такъв по-широк нож, с който е лесно да се нареже самия магданоз. Отрезваме крайчетата и отделяме тази част и хвърляме клонките долу. След това, първото нещо, което е хубаво да направите, е да си нарежете наситно самия чесън. Сипваме чесън. Го разбиваме. Достатъчно. Хубаво е да е на по-ситно, за да не се усеща чак толкова силно. Така, поставяме магданозчето. Дори да има малко от самото стъбло, не е проблем, тъй като даже самите витамини се крият в стъблото. Така. Разбира се. Това време може да се гледаме лимончето, трябва да го намерим. Го изпълним. Значи, зависимост от вас, зависи дали ще го научите на по-ситно или на по-големи парчета. Това се общо взето до вкус. Готови. Така. Опа. Взимаме го и взимаме една купичка, в която да ги събереме двете смеси. Само ще трябва една лъжичка. Много да делиме. Така. Сипваме тук сместа, за да може да се разбърка след това. Така. Взимаме лимоновото сокче, което вече сме си подготвили. И сипваме в него. Заливаме хубаво миксчето. Разбъркваме го. Така, след което добавяме горе-долу, само сега на лъжичка, щипка сол. И пак, въпреки всичко, си е на вкус, защото някои го обичат по-солено, други по-малко и така. Сега да добавяме солта, разбъркваме леко и вземаме зехтина. Защото вече като добавим зехтина се разбърква много по-лесно, заради самата му консистенция. Така, да видим дали ще ни трябва още. Значи, по принцип, някои хора го обичат по-мазно, други по-кисело. Всяко едно добавяне на съставки си зависи от вас. Допълнително. Аз предпочитам с малко повече зехтин. Но ви препоръчвам наистина да ползвате студено пресован, тъй като е много по-добър да се яде в суров вид, отколкото всички останали други зехтини. Така. Опитваме го на вкус. Станало е прекрасно. В случая ви казах, че може да добавяте семена. Ако не харесвате, по-добре не дейте. Но аз много обичам различните видове семена и са изключително полезни както за стомаха,
Така имат много витамини в тях. Мисля, че става много по-екзотично самото ястие. В случая, нали, тази разядка. Вече така. Аз съм си подготвила вече 2 препечени филийки. Само ще ми трябва една чинийка. Да, благодаря ти. Така. Ето тук 2 филийки. Разделила съм ги наполовина, тъй като мисля, че стават много по-добре като украса за самото ястие. Сипваме го. Може да го направите в зависимост от вашето предпочитание в различни форми. Аз в този момент съм решила да го сложа по средата на чинийката. Ако искате, може в обикновена купичка, няма значение. Това си вече от предпочитание на домакина. Така. Оформяме го хубаво. Вижте от лимончето колко много е пуснало. В нашия случай използвахме един лимон. Аз обичам да ми е по-кисело. И вече нареждаме самите филийки. Така. И ако искате също така, само да го дооформя. Така. Можете да сложите примерно и резенче лимон отгоре, за да стане по-приятно. И така, нашето ястие е готово. Надявам се да ви беше забавно с нас и ще се видим следващия път.